Аз не съм там как лоша. Готов ли е? Опървай това камера. Да, аз не ако си Виждаш ли му какво съм подложил? Виждаш ли му какво съм подложил? Не, дълго като минат, ще има майка. Не, то му трябва време малко да А? Браво! Браво! Благодаря! Какво ми рекла? Не съм някакъв ти подгоре от МТЛ. Това? Има някой си го е снимал, но не го е страдал. Или сенатор бичка МТЛ. Една така фабрика бичка. Но то записва ли вече? Записва. Воля да се види, че са википали. Трябваше да покажа сега, да Петко там да покаже една лека идея. Тя ще настъпи. Ще го настъпи него трошко. Има такива биволи. Ево на бабата делата, ако се върнах в мене, направо ще излезе, че им казва, сетим това. Ви взимахте един. Що не жертви, бе, бе? Пак да влезе. А сега какво става? И то циганка, но не е тази ще дърпа, тя ще ме дърпа ни сега да седи някакво. Чешко е тънчува. Той е някакви... Е ли го? Какво е? Ара, заповядайте! Аре, по-бързо, че снимам. Гледайте. Какво правите? Какво правите? Здравствуй, Аз не бих поминал така, че аз гледам. Сега говори, това е кефа. Аз не знам какво ще ми дава. Ама тия проблемата ви дали ли? Давай. Явно са имали, бе. Взимат това. Да, на банка. Жора, сега ще е чист. Жора, сега ще е агресия. Сега ще е лоши да дойде лично да се наведе до земя. И да го пуснеш. От неговия сайт. Неговия сайт. Що обаче се забия? Он е първият не беше. Първият телефон и никой не баба е видял. Аз сега не коста. Някакъв нов. Не стига. Вие работа нямате? Стой ми върза. После от тези какъв не започва. Няма, казвам да ви, че... Те са ще ми скръцат.
Аз бих изварил от производителя на реклама. Нещо ми се не стана. Фирмата Джек трябва да ми пари за реклама. Не бил. Добре, колко може да записаш? Да ни спре камерата. Не, да, Беше помощ става. Гет. Викаш преди. Няма да правим профилактика тук, бе. Беше ми разпределили обект. Това просто те ще го изкъртат вече. Тук няма. Тук няма просто човек. Да, циганка няма. Циганите да. Къде отиваш бандитите? Къде отиваш?